Това е репортерското реалити Пътенински лайф. Намираме се в изложба, която, разбира се, е посветена. Тя си има адрес за хората с увреждания и тяхното изкуство. Сега ще разговаряме с всички, които са част от тази изложба, участват в нейната организация, в нейното подреждане и в нейната популяризация. Тук при нас е Николай Примов и, разбира се, всички, които участват тази изложба да стане факт. Да започнем с вас. Защо решихте да направите тази изложба? Ами тази изложба я правиме в името на хората с увреждания, за да можем да съберем средства, с които да им закупиме материали. И тази изложба е началото на едно дълготрайно такова пътуване, нали, за хората с увреждания, да може да ги включваме по-често с техни произведения. Добре, да отидем към автора на изложбата, Десислава Янакиева. Представяте наистина уникални картини и платна тук. Каква е идеята? Какво искате да постигнете? Идеята е да, като за начало, нали, да покажа моето изкуство, но най-вече да помогна, нали, на това сдружение и най-вече на моите приятели, нали, Деси и Ники, тъй като те са важни хора за мен, подавали са ми ръка в трудни за мен моменти. И сега искам аз един вид хем да им върна жеста, хем да им покажа да го правя в знак на приятелството си към тях. Добре, Деси, трудно ли беше, понеже знам, че ти си и в организацията заедно с Ники, да направите днес това събитие, да привлечете вниманието на медиите, на хора, които искат да помогнат с тази благотворителна кауза? Ами да, трудно е, тъй като сдружението все още не е известно. Всъщност ние го учредихме през 2017 година, октомври, т.е. към две години и нещо вече, нали, то съществува. Но факт е, че все още не е много известно и всъщност точно искаме и да го популяризираме, и да популяризираме каузата си. Също така да съберем повече членове, творци с увреждания, т.е. те да излязат на свето. Защото изкуството в света на хората с увреждания, от една страна е терапия, всички знаем за арт-терапията, която много помага тези хора да се чувстват и по-добре, и по-пълноценни. От друга страна, то е начин да се социализират, т.е. да срещнат други подобни хора с други проблеми, т.е. да усетят, че не са сами и най-вече да излязат от вкъщи. Добре, Ники, разкажи ни твоята история, защо реши всичко това да го превърнеш в нещо работещо, посветено за хората с увреждане? Аз съм катастрофирал, пострадах от катастрофа с очите. Тук съм въобще невиждан, тук съм с 18 плюс диоптер, 4% виждам. Само работех на времето реставрации по църквите и лека по лека започнах в един момент, когато тотално не виждах, имаше един период от 4 години, започнах да се връщам към изкуството, но тъй като нямаше кой да ми помага, започнах с стъклописите. И се радвам за това, че започнах с тях, защото стъклото някак си е много по-лесно за рисуване специално за мене. И оттам ми хрумна, че мога да събера и други хора, които не са уверени и няма къде да покажат своите. Има хора, които правят скулптури, има сляпо момиче има тук в галерията, което тепърва започва при нас да се обучава за скулптура. Доколкото разбирам, идеята е да направите една социална интеграция през изкуството, защото има много хора, които са с увреждания и се притесняват да показват това, на което са способни, а в тях наистина има талант. Да, точно. Не искаме, искаме да ги обединиме в това сдружение, да могат, творейки неща, продавайки си ги, да затвориме един цикъл, който те да са
да се чувстват уверени в себе си. И правейки едно изкуство, продавайки го, за тях това е начин на живот. То ще се превърне в един момент на начин на живот. Начин да може да имат финанси, да имат самочувствието, че са способни, както каза... Разбрах. 10 да ни кажеш за всичко това, защото това е доста посветено време, как успя да се събереш и да покажеш наистина тези пейзажи и уникални картини. Те са събирани през времето, през моето обучение в Художествената академия. Част от тях са от дипломната ми работа в Художествената академия и реших да представя тях, защото те са наистина събират много спомени за през времето, което съм ги правила. Носят един емоционален заряд, нали, в мен и реших да покажа тях, нали, също и да помогна с тях и на Ники, защото ние се запознахме именно в Художествената академия с него и неговата история наистина много ме впечатли. Нали, и... Все пак и каузата е благородна. Да, каузата една социална интеграция през изкуството, защото наистина изкуството събира хората да. По интереси и успя. Искаме да ги събере. Искаме наистина да ги събере. Да се обърна към ценителите на изкуството. Творби, които са създадени от хора с някакъв вид увреждане, те включват в себе си много повече усилия, отколкото са нужни на мен и вас и другите хора. Т.е. с това не искам да предизвикам някой да съжалява творците с увреждане. Далеч съм от тази мисъл. Те са равни с нас. Те са дори една стълбица над нас, защото те правят това, което за нас би било трудно. И те го правят през призмата на своя по-различен поглед, по-специфичен поглед. Добре, да отидем към Мария и Гери. Какво всъщност днес ви накара вие да бъдете тук? Накара ни това, че наистина тази кауза има смисъл. Трябва да помогнем на другите творци като нас. Творците трябва да си помагаме, трябва да бъдем една общност. И наистина мислим, че с тази изложба може да дадем своя малък принос към тази добра кауза. Добре, Гери? Освен всичко, което каза Мария, самата тема на изложбата също е супер вдъхновяваща, заради самия факт, че обръща внимание на застрашените растения и на проблемите, които идват с изчезването им в крайна сметка. Да, като хората са увреждани. Това всъщност Мария трябваше да засегне, да, и по-скоро Десислава да засегне темата, какво всъщност представя в изложбата, ето Гери каза, застрашени растения и така нататък. Къде е посланието? Ами, както виждате, част от картините се представляват пейзажи, другата част са които хората интериорни... с увреждания няма как да видят по друг начин. Да, другата част са композиции с ботанически, нали, орнаменти и посланието е, че защо да рушим този растителен свят, като и да го затваряме в някакви пространства, като може да му се наслаждаваме и навън. Точно така и аз схванах изложбата като затвореното пространство вътре и пейзажите, които са отвън, да. А някога хората с увреждане не винаги успяват да достигнат до тях. Точно този паралел, че всъщност хората с увреждане много често са затворени от дома. Те са затворени точно като тези редки растения, които виждаме. Тоест, те са едно богатство, затворено понякога на тъмно. И ние искаме да го осветим. И започвайки тази кауза, един ден моята голяма мечта е да мога да ги изкарам в природата и да мога да творят на место. Да, това означава обаче някаква подкрепа. Сега чувам, говори се за социални асистенти и така нататък. Подкрепа, която наистина да е в помощ на хората с увреждане. Да, социално... Интеграцията също е много голяма тема. Да, но специално за творците с увреждания, да. Някак си, ние сме мъничко още в страни, но се надявам, нали, да ни се обърне малко по-нататък. Да започнете както тази активност, така да направите пътека до Министерството на труда и социалната политика. Да, смятаме по-често да го правим със сигурност, стига да имаме и тази възможност. Изпратили сме покана иначе и на Министерството. Надяваме се и те да дойдат. И на посолство също. Да, въпросът е да отидете от там да се запознаят. Надявам се, като гледате предаването Пътя на Искрите, да разберат
че има творци с дарба и, разбира се, увреждани, които са белязали по една или друга степен на живота им, но те не се отказват да бъдат част от това общество, да представят своето изкуство и да го направят така, че да бъде достъпно за хората. И най-важното, което виждам като адресат, е да разберат този начин на живот като послание. Да, и има и още едно важно нещо, нали, да ни се предостави пространство, защото има хора при нас, които са в количка, които се занимават с големи скулптури, не малки. И за тях не можем да ги сложим някъде и да, нали, днеска да работят и утре да се изнасят. Нали, защото ни се предоставят такива малки пространства и то за кратко време няма как да им вадиме нещата. Трябва ни постоянно място, където да може те да творят и да не се съобразяват с нещо. И да изпълняваме мисията си по-пълноценно, не на последно място. Вижте, Мария и Гери казват за изкуството, няма граници, подкрепяме. Нека по възможност, нали, с този репортаж това да е и нашето послание към хората. Добре, да ми кажете, пак да се върнем на вас, защото вие сте млади хора, виждам, че имате активна позиция. Това ли е всъщност си една от мисиите на изкуството? Да, мисията на изкуството е да говори на хората, да говорим чрез нашите картини, да обединяваме хората чрез нашите картини и да помагаме, разбира се, на добрите каузи. Гери? В крайна сметка изкуството е тук, за да помага по един или друг начин, независимо дали на зрителя или този, който го прави. Помага на всички по различни начини и с това обединява. Добре, и сега към основният виновник за тази изложба, разбира се, с подкрепата на Ники. Какво трябва да стане ясно, че да, наистина да има послание и репортажа, и изкуството, и да се стигне до там, докъдето всъщност това като призив, който вие излучвате, да бъде разбрано. Говоря и за Министерството на труда и социалната политика, за хората, които се занимават с хората с увреждания, различните организации. Изкуството трябва, както казах, да обединява, нали, да сплотява хората. То трябва, нали, да е източник на живот, на енергия вътре в нас също, освен да радва очите, то трябва да радва, нали, и душата, и да е също стимул за хората да творят, да се радват, нали, на живота. Въпросът е в това дали хората имат сетива да го усетят или по-скоро някой го разбират, гледайки го, искат да помогнат, защото Ники показва някакви стъпки, но не трябва да се отказваш и не трябва да си сам в... Никога няма да се откаже. О, не. Той е много целенасочен, а и ние екипа на сдружението сме целенасочени, няма да се откажем. Да, пътя е дълъг, да, трябва търпение, да, трънлив е, но с търпение и постоянство мисля, че ще станат нещата. Аз, пускам ногти, така че ще се катеря, готов съм за стени. Добре, няма как да не попитам, нужно ли е за това, освен творческа енергия и финансова подкрепа, защото те нещата в един такъв свят, в който живеем, са свързани. За това правиме тази благотворителна изложба, за да можем част от средствата от изложбата ще отидат за материали на хората с увреждания. Ако продадеме цялата тъмън, ще събереме и маничко за нещо повече. Защо? Колко ви е необходимо или който иска, примерно, може да помогне? Има фирми, които искат да помогнат. Банкова сметка готови ли сте да извадите? Да, имаме банкова сметка към творците с увреждания, Сдружение на творците с увреждания в България. Ще сложиме в сайта на творците. Вие дайте да я покажем в предаването. Ами, да. Точно. Добре, ще я покажем. Или ако не, да се свържат с страницата на Патерински лайв във Фейсбук и оттам вече да препратим. И така, добре, финала на този разговор, понеже виждам, че всички ви очакват да започне изложбата и да и се насладят. Очаквате да съберете пари, които да
пренасочите към творците с увреждания. Да, парите ще, част от парите ще бъдат насочени за материали на творците с увреждания, за да може да създават и те неща. Те ми се обаче да достигнете и до тези хора, които са в малките населени места, тези творци, които се притесняват, които мислят, че това, което създават, не е достатъчно оценено и така нататък, да им вдъхнете малко кора, защото наистина има такива уникални произведения, които стоят някъде и прашлясват. Ами, наши членове има в Превала. Има в Монтанския край най-вече, там е толкова затънтен. Сатовча. На много места мънички по това, из България, където хората просто няма и как да излезнат, защото пред къщата вече е леш. Но ние ходиме при тях, даваме им кураж, даваме им материали и в един момент ще мечтаеме да можем да имаме и с какво да ги докараме и на самите изложби, които ще са и... Не случайно задавам въпрос, защото вие сте бил и от едната страна, сега сте от другата и може да направите паралела. Да, и за това, защото го знам как е. И знам колко ми е било трудно самото начало, като започнах с стъклописите. Така че знам, че има вариант да им се помогне. И, да, искам да се обърна към всички да помагат. Добре, предполагам, че това ще е мисията на Десислава, която наистина е автор на... Да, ми добре. Ето ги, тогава вие сте всичките. И се надявам да е мисия възможно. Надявам се така да си сложите ръцете, за да стане... Всички. Добре. И наистина да ви се случат нещата. Но това е репортерското реалити Пътенински лайф. И ни гледате по канал 3. Ако можете, отворете сърцата си. Елате, вижте изложбата на Триадица 5. А изкуството винаги носи послание. И то не е от вчера за днес, а остава във вечността.